Сионисти мръсни! Сионисти пачаври! Пачаври мръсни! Пачавро! Слизай, пачавро! Сионистка пачавра! По война си ли вкараме? Дай тук! Дай! Сионистка пачавро! Ей, пачавро! По война ли си ли вкараме се сама кола? Даме! Пачавро! С война ли си ли вкараме? Марш тия самолети от Иран! Марш! Марш от България! Пачавро мръсна! Сионистка пачавра! Дай ги тук! Дай така са! Анатема от девето коляно! Дай така са, моля те! Анатема! Анатема, пачавро! Анатема! Пачавро мръсна! Анатема! До девето коляно избради мръсни! Пачавро мръсна! Пачавро! Излизай, пачавро! Излизай, пачавро, сионистка пачавро! Искаш да взриват цяла София, ли бе? Цяла София, нашите деца да убият! Заради тебе, бе! Сионистко пачавро! Ей, сионист мръсен! Ей, сионистко пачавро! Излизай бързо!